Спокойно, пусна тия звука. Тъй като след няколко седмици има полет и припомних няколко неща, свързани с предишните ми пътувания. Тоест, приятните нагли, дразнещи пътници. Понякога хора са толкова много ме разочароват. Толкова много. Нека да ви дам няколко примера. Например, този, който е седнал 20 минути преди всички да са седнали на стола от компатечката и разгърнал широко вестник и се чете нашия. Окей, няма проблем с това, но ако аз искам да мина, ти свиваш този вестник. Или ще накарам нарочно, без да искам някоя буква да те удари. Или пък онези, които вече сте седнали на място, защото жена им ги е страх и е първи път да пътува с самолет. В принцип не правя проблем за такива неща, но има голяма разлика между 22А и 17Б. Ако всички започнем да сядаме където си поискаме, то ще има хора и в багажника. Също така и тези, които са застанали на изходната врата още 20 минути преди да ни изкарат до тази дупка, седни, невъзпитнико. Извинете! Или пък ако някой започне да хърка с отворена уста. Значи не ми се е случвало да си сложат главата на рамото ми. Може би защото ще си чупят черепа на рамото ми, ако си го сложи. Значи, но ми се е случвало така леко на кестерме да се облегнат. Значи, познаваме ли се? Защо е нужна цялата тази близост? Но най-лошото е, когато аз самата искам да се отпусна. И този зад мен започне да лашка облегалката ми, се едва боксова круши. Но не е само този отзад, също и този отпред, който толкова много назад си сваля облегалката, още малко ще ми пипне носа. Значи знам, че нямам най-малкия нос на света, но наистина прекаляваш. А и когато стана слушател на двама непознати пред мен, например, които си разказват историята на живота. Хей, ще седна до този човек, който не познавам, може би е серийен убиец, ще седна и ще му кажа колко деца имам, къде живея, на коя улица живея и така нататък. На никой не му пука. А следващото може да бъде описано с една дума. Бебета. Винаги, когато аз пътувам, независимо то дали в самолет, влак, автобус, гъс, няма значение. Винаги, абсолютно винаги ще има деца. А специално в самолета винаги ще е половината само детска градина. Не знам, мой късмет ли е, или просто хората обичат децата им да лазят по нервите на другите хора, докато са затворени в някакво помещение, само Бог знае колко километра от земята за няколко часа. Дори и слушалки не помагат. Не знам защо. Между другото, аз съм от тези хора, които когато кацне самолета и трябва да си вземе багажа отгоре, докато се протегна, зад мен сигурно целият самолет е вече задръснен и чакат на пътеката. Не ме интересува, че бързаш. През цялото време детето ти риташе облегалката ми. Аз нищо не казах, нали? Също така и да не забравим хората, които стават 200 пъти, то дали да ходят до туалетната или да си вземат нещо от багажа горе. Значи, разбирам, че ти си ходи до туалетна, нали? Въпреки, че все едно не си виждал безплатни напитки. Но тези, които си взимат багажа 300 пъти и аз заради тях трябва да ставам, реши най-накрая какво ти трябва и го вземи. Може ли просто всеки да седи мирно на седалката и дори ако може да не диша през цялото време, докато стигнем, би било перфектно. За много ли питам? Да, като цяло това са хората, които съм срещала в самолетите. А сега сте вие. То дали в автобус, влак, самолет, няма значение. Изкажете си вашето положение долу в коментарите. Също така и ако искате да намерите интересни линкове, свързани с мен, може да намерите под този клип в описанието. Това е всичко от мен за сега. Надявам се да ви харесва този клип. Дръмката!